Уважаеми колеги, кмета, общински съветници и разбира се квартала. Какво да ви кажа? 270 милиона, от тях само 5 са върху земята. Това, което виждате тук, 265 са отдолу. Този булевард и този квартал е типичен пример за нещата, които се случват в България. Когато станах кмет, тук имаше асфалт малко, който беше между дупки. Между трамвайните линии и всички, които сте дошли тук, го помните. Това не беше отдавна много. Миналата година тук в една кръчма се бяха събрали, до бой стигаха нещата. Бизнесмените казваха, ще ни разбиете бизнеса, ще фалираме, загиваме. Аз мисля, че днес те трябва първо да ни кажат извинявайте, благодаря ви, защото година след април ще возиме над 400 000 души в метрото. А от времето, когато аз и Данчето сме били кметове, правиме, разбира се, искам да благодаря на Братоев, на Московски като ръководител на предната програма, на всички общински съветници, които са ни подкрепили, правиме 31 км метро под земята. 31 км. В условията на криза сме гарантирали всички плащания, така че с няколко месеца дори вървиме напред. До година над 400 000 души ще са под земята, ще ползват метрото, а отгоре виждате как оставяме това, което сме заварили. Но повтарям, типичен пример. Стачки, революция, няма да стане, няма да се справите. И днес, като дойдох, и магазинерите казват, а сега вече е друго. И децата тук виждам с колелетата, и бабите, и родителите. Това мога да кажа. 2 години се търпи, след това е корено нов квартал. Вече този квартал спокойно може да се нарича и център на София. Защото имате по 6-7 минути, 8, да стигнете на Шератон с метрото, или по велоалеите, или по булеварда. Другата отсечка, казах, април месец, до година. Желая ви да сте живи и здрави. Надявам се истински водачите, които ще карат тука. Ето има къде да паркират, да не дойдат да паркират на велоалеите, защото не е възпитано, не е културно и е много грозно за децата. Желая ви да сте живи и здрави. Сега за успеха на това начинание, честа да прережат лентата, ще поканя господин Бойко Борисов, госпожа Йорданка Фандъкова и господин Ивайло Московски. Нас може ли? Благодарим. Още към нас.